беше първо, бях обяснил защо бях влязъл в сделка, но днес не съм стигнал до сделка и сега ще ви обясня защо. Така, първоначално започваме с търсенето на bias-а. Bias-а го търся на едночасов таймфрейм и може да видим тук, че имаме пробив на тази ликвидност, което означава, че тук тази зона е Change of Characters, по-скоро тая линия, т.е. смяна на структурата. И това ми дава индикатор, че вече bias-а е bearish. След като вече имам ясна представа какъв ми е bias-а, слизам на 15 минути за да търся entry зона. На 15 минути може да видим, че имаме break of structure, lower high, break of structure, lower high и имаме един fair value gap. Имаме незапълнена зона, т.е. имаме необрани поръчки в този диапазон. Това е индикатор за това, че цената после като стигне до тази зона, ще се оберат тези поръчки и цената ще започне да се движи в противоположната страна. В нашия случай тук съм теглил едно Fibonacci, за да видя дали е в Optimal Trade Entry, дали Fair Value Gap ми е валиден. Това исках да проверя с Fibonacci-то и може да видим, че Fair Value Gap ми се пада над 50%, което означава, че ми е валиден. Имаме и друг индикатор за това, че Fair Value Gap ще ми е валиден и той е, че имаме Displacement след него. Така, стопуса си го бях сложил да ми е на Previous Lower High. Това е ниво на ликвидност и често казано шанса да го удари е по-малък, нали? И това се смята, че трябва да ми е стопуса. Take Profit съм си го сложил точно срещу тази ликвидност, което е 1 към 2019 Risk Reward, но честно казвам първоначално не ми хареса това, че имаме тук ликвидност и цената да свипва тази ликвидност, което в принцип е индикатор за покачването на цената. И това в принцип не ми хареса много, има дръпна малко от това да отворя сделка на тази валутна двойка. След като вече се намерих entry зона на 15 минути и цената като стигна от тази entry зона, отворих на една минута, за да видя какво е положението. И може да видим, че Fair Value Gap е mitigated. Не е пробит с candle, а е само докоснат с wick. В принцип, моята стратегия е такава, че за да отворя сделка на дадена валутна двойка, трябва задължително да имам пробит Fair Value Gap с candle, да е потвърдено. И трябва да търся Change of Character след което и Order Block или Fair Value Gap. Но в този случай Fair Value Gap е само mitigated. В принцип това е индикатор за Order Flow в противоположната страна, което в този случай е за надолу, т.е. за агресивен Order Flow. И в принцип това е причината да не отворя сделка, защото е mitigated. Това е в принцип единствен сетъп, който набех днес и това ще представлява днешното ми видео. Очаквам ви утре, отново по това време. От мене лека вечер.